Здравейте, приятели на Геймърса в България. Днес започваме оцеляване с модове, разбира се. Ще създам нов world. Ще го кръстя Extreme. Ще си пусна командите, защото не знаете нещо да се обърка. Така. Зареждаме World. Да само да не му пусна от най-гадното място, защото направо ще трябва да почваме ново. Така. Трябва май да се увличам в пиеса на Майнкрафт. Гласа съм сигурен, че е твърде слабо. Надявам се на лаги в клипа. На мен, честно казвам, малко не лаги. Малко. Да, стоп! Защо става така, аз не мога да разбера. Ставаше и да се оправя, нали? О, така стана много по-добре. О, шъръп. Добре, ама не виждам много надалече. Ама си имам карта. Оле, майко. Първоначално в клипа може да видите малко така лаг, обаче тук вече лагът не спря. Да, чуйте защо съм без скин. Защото... Ами то всъщност е очевидно, защото версията е по-нова и няма скинове на 7.10. Иначе ако сега играех в някой сервер, опитал съм 100 пъти да се правя, обаче знам как се прави, но нещо моите приятели не могат да влязат, правил съм си. Айде, няма ли някакви дървета, като е тема на пустинята? Гаси ларъда. И мишката ни бачка много яко. Но какво да кажа? Всяко лаги 15 минути, ще не съм изхъгла за нищо между другото. И така е малко по-добре. Май. Video settings. Ще го направя малко на български, защото абсолютно почти някои неща не ги разбирам. Шарап. Искам да видя как става. Добре, готово. Облаци изключени. Така. И така много по-добре. Майде. Няма лак, май.
О. Мимап. О, яко стигнем село. Що пак лагна е? Видяхте ли как уж лаги? Видео настройки. Защо направя 5? Така стана по-добре. А, не, той пирамида е. Не! Да, добре, така. Война. Още война. Но това не са точно война, бе. Или това може да се чупи? Да, това не се чупи с ръка. И заради това ви казах да си пусна команди, ще е по-добре, нали така? Просто ще се издигна, няма да читвам. Game mode. Носка. Само се издигам. Това е той. Само да си махна. Game mode 0. Така. Ух. Между другото ще забера малко вълна. Ще направя легалца и така. Ендер чест ли видях? Оле, сторим, че видях ендер чест. Не завярва, де. А, не, споко. Споко. На каква степен си играя? Оф. Лесно. Така да не ми е супер трудно, защото ако започна на супер трудно, направо не знам. Може да е малко размацано, извинете малко. Може да е малко размацано поради причината, че снимам 30 FPS, иначе ми лаги в клипа и много яко пясък така е застанал. Много често се вижда. О! Опа, извинявам се. Викнах Женчо. Не, че аз съм, може да няма. Нормално се пак, всъщност аз съм дете. Не! Ух! Аз сега ще нарочно застанах. Тоест май нарочно застанах при него. Как може сега да му отройже? Тези от вас, които гледат, не вярвам за много. Ако имат сервери, моля ви, кажете IP. Ще вляза, кажете си скайпа. Ще си говорим. Нямам сервери, хора. Знаете, направя само тези, които имат сервери, могат. То ми се махна глада. Едва ли много хора ме гледат, защото това е все пак още един от първите клипове. Това е още началото на поредицата. О! Майса от мене! Майса! Хиро зомби! Аз пък зомби. Хиро пик. Майса от мене! Видяхте ли го? Да, това всъщност имам много смесни модове, така. Кажем 40. И пле! Какви сте? Има ли ме демиш? Не ми взима демиш.
Уф. Само такива. Малко ще оправим микрофона. Така готово. Знаеш какво се ще ги взема всичките и ще посъбера малко пясък. Ще се посея. Ще направя така фермичка. Така. 32. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31. По-напред на survival ще се направи такова. Shit, става там. Оф. Не, молята, не бе. Тя не пускат месо е. Оф. Където е тъп хиро прави? Ще го подсакам, ще го убия. О май гад! Кажи. Тъпия хилобран прави такива пресвета, малей. Айде бе, кръв, възстановяй се, кръв. Надявам се епизод да ви е харесал. Чакайте само да видя колко минути съм снимал. 14 минути, 37, 38, 39, 40, 41, 14 минути, 40 секунди, 45, вече 46, 47, 48, да, така. Надявам се епизод да ви е харесал, веднага ще го кача и така. Само да видите да ни лаги и така. И надявам се епизод да ви е харесал и чао. Чао на всички. И това е. Знам, че се отвратявам всичко.
Но все пак. Еми, чао.